Мостовете в риск, за които писахме преди година. Сега решихме да проверим какво става. Спряхме се на този на 20 км на магистрала Тракия. И какво се оказа? Вече е в голям ремонт. Колоните се обновяват, изроненият бетон се изгражда отново, цялата колона се облича в нов слой бетон и арматура. Проблемът с мостовете няма да се реши изведнъж, но състоянието им трябва да се следи, за да няма български случаи моранди. Визираме срутилият се мост в Италия. Това, което се вижда в момента, е, че майстори възстановяват изронения външен бетон. Колоните се обличат в нова арматура, след което върху армировката се полага нов слой бетон. В момента, предвид ремонтните дейности, не снимахме дали колоните са пълни с вода в основите си, което беше и акцентът на първият ни репортаж. Най-вероятният отговор е да, защото в момента се работи само по мощната им част. Но също така ни увериха, че при приключването на ремонта вода в основите на колоните няма да има. Нейното извличане не би било проблем, защото за целта е нужна подходяща техника, която да я издърпа. Въпросът, който остава, е дали в колоната ще се извършат нужните дейности, за да не влиза вода отново. А това ще го проверим в някои от следващите ни репортажи.